следващите денонощия на страната ще преобладава облачно време. В равнините с намалена видимост. На места от запад на изток ще провали слаб дъжд. Ще духа слаб вятър от юг-югозапад. Минималната температура между 5 и 10 градуса, максимални между 11 и 16. Атмосферата на лягане ще се задържи близо до средната за ноември. Във Варна минималната температура на 16 ноември ще бъде 7 градуса, максималната 12. За 17 ноември минималната температура ще бъде 9 градуса, максималната 13. За 18 ноември минималната температура ще бъде 10 градуса, максималната 15. За Бургас на 16 ноември минималната температура ще бъде 8 градуса, максималната 13. За 17 ноември минималната 9, за максималната 15, но за 18 ноември минималната 9 пак и максималната 16 градуса. За Пловдив на 16 ноември минималната температура ще бъде 8 градуса, а максималната 12. На 17 ноември 9 градуса, максималната 15. И за 18 ноември минималната пак ще бъде 8, максималната пак ще бъде 15. За София минималната температура не се променя, на 16, 17 и 18 ноември тя пак е 6 градуса. Обаче максималната температура на 16 ноември ще е 13, на 17 ноември 14, а на 18 ноември 15 градуса. Валежи ще има на 16 и 17 ноември във Варна, на 17 ноември в Бургас и в София ще върви и на 3. Над западните и централни райони от континента много центрова зона на ниско налягане определя облачното време. На много места ще има преваляния, по-значителни над Холандия, Южна Франция и Италия. Ще завали и над западната половина на Балканите, а над източната ще бъде облачно и мъгливо. Значителна облачност с намалена видимост ще има и в повечето източноевропейски страни. Слънцето ще наднича между облаците в Испания, Португалия и Русия. Максималните температури ще върват минус 2 градуса в Москва до 14-19 градуса по Средиземноморието. Благодарим за вниманието. Но това няма да